Здравейте, приятели! Вие сте с шоуто за политика и икономика плюс-минус по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Аз съм Владимир Сиркаров. Днес Кузман Илиев ме изостави, но, както се казва, всичко се връща в рамките на шегата, разбира се. Днес ще ми гостуват двама изключителни хора, професионалисти и, така мога да кажа, и интелектуалци у нас. Професор Андрей Пантев, историк, който всички вие много добре познавате. Ще поговорим за политическата динамика у нас и в Европа, като ще се опитаме да направим един интересен исторически така мост към политическите нрави и култура преди и сега. Във втората част на днешното издание мой гост е Харлан Александров, социален антрополог. С него ще поговорим за новите измерения в сблъсъка, мога да кажа, между либералното и консервативното. Пак, както у нас, така и в Европа. Професор Пантев, здравейте, добре дошъл. Добър ден. Радвам се, че сте тук. Това е последното издание за този сезон, като искахме наистина интересни хора да поканим, за да може да си поговорим малко по-задълбочено, фундаментално върху политико, обществени теми. И ми се иска да ви попитам, първо, следите ли политиката у нас, политическата динамика? Политиката следи за мен. Разбира се, че следа. Би било много високомерно твърдение, че аз не гледам това, не се интересувам от това. Това казват комплексарските личности. Разбира се, че следя. Какво ви направи впечатление от този четвърти сезон, може да кажем, политически, парламентарен, от управлението на кабинета Борисов 3? Еднаквостта. Еднаквостта. Какво означава това? Това означава баналното потвърждение на фразеология, на поведение, на мерцедесни усмивки, на светски преградки и прочие. Но все пак това не е нещо ново. А, това ще кажа, това не е ли че, да, става дума, част от политическата игра? Става дума за степени. Нали? Джек Лондон казваше, мъже, които се целуват, приличат на боксьори, които се целуват. Така че, въпреки тази така пишна протоколна експозиция, все пак, кой знае какво ново не видяхме. Всички искат демокрация, всички искат мир, всички искат пазарна икономика. Това е даже банализирана фразеология. А все пак нещо впечатляващо, което ще остане в историческите анали, все пак не е постигнато. Европредседателството през вашите очи имаше много очаквания за чисто организационни проблеми. Потриваха се ръце отстрани. Европредседателството сякаш мина много плавно. Да. От друга страна пък изниква другия въпрос. Постигнаха ли се целите? Така, центриране на въпроса, свързан с Западните Балкани. Какво представляват Западните Балкани? Какво представлява интегрирането? Интересно ми е вие как премисляте тези въпроси, свързани с Европредседателството. Със сигурност тема, която беляза този сезон политически. Сега, Европредседателството е процедура. То не е заслуга, не е постижение. Въпреки това обаче следва да кажем, че не само в организационно отношение, това може да се приеме като един позитивен знак за нашата способност да защитаваме една обща европейска еволюция. Ние не сме най-великите, не сме султа на Земята, не сме центъра на Вселената, но въпреки това се показва, че можем поне от формална гледна точка, не само така с банкетна култура, да покажем, че може да поставим въпроси. А що се отнася до Западните Балкани, не знам как влезе този термин в политическата лексика. Западни Балкани вече... Чисто географски малко се разминава. Да, разбира се, че Западни Балкани са Хърватия и Словения. Но сега, но много важно. Името не е важно. Французите носят име на немско племе. Ирландците са основани от датски викинги. Та идея, че произходът носи качество,
не винаги е потвърдена в съвременния свят. А от гледна точка на целта, целта е бъдещо интегриране, все по-голямо интегриране на Западните Балкани, но в фокусът, може да кажем, Балканите, може би по-коректно, към Западна Европа. Какво представлява процеса на интеграция, според вас? Защото сега, и тук да. Има много изкривявания в семантиката. Сега, как да го кажа по-деликатно, това е парадокса, че очевидно това, което условно наричаме великите сили или тайнствените, които дърпат куклоиграчите на авансцената, провеждат една очевидна, да не кажа очевидна политика на фрагментация на Балканите, на фрагментация на цяла Европа. До голяма степен тя напомня това, което става в Южна Америка след края на испанското владичество там. Не можеш да кажеш, че интеграция означава общност тогава, когато малките частици от този пъзъл се създават преднамерено, изкуствено. Не казвам злонамерено. Но не може да се отървем от мисълта, че при фрагментацията една географска или културно-политическа и дори историческа общност се управлява по-лесно, когато е разчленена. Кой има полза от нещо подобно? И в крайна сметка това обединение, тази обединена Европа, как може да се постигне и може ли да се преодолеят тези сили, които в крайна сметка не желаят да има такова обединение? Обединена Европа означава еднаква. Еднаквостта е враг на култура, изкуство, наука, народност. Това не значи, че различията трябва да носят противоречие, противопоставяне, сблъсъци. Но тогава, когато всички харесват спанак, както ги учат детската градина, тогава всички творчески сокове на онова, което е създадено в историята на Европа, пресъкват, защото си приличат. Ние не искаме да си приличаме. Това ще ги попитам, трябва ли задължително да сме еднакви, за да може да живеем в хармония? Да, от формата на бананите до понятията кое е престъпление и кое е разнополовост, не трябва, разберете, различието ражда. Впрочем, вие го знаете, какво ви назидавам аз. Различието, тази мозаична пъстрота на Европа е направила по-силна, отколкото Азия, Южна Америка и прочее. По проста причина, че когато се стремиш да имитираш някого, ти губиш собствените си творчески възможности, независимо в коя област на човешката дейност. Тоест, може ли да кажем, че културното различие, ценностите дори в някаква степен, не пречат за една обединена Европа, Европа като юмрук? Не приемам Европа като юмрук. Европа като юмрук днес понася всичките престъпления, не само грешки, по време на бруталния си колониализъм, това, което виждаме с тези тълпи, които идват. Може би от тях има терористи, но не можеш да кажеш детенце, което стои на 20 см от плаваща лодка, че е заплаха за Европа. Европа сега се разплаща за векове ограбване брутално. Една Белгия и вижте Белгийско Конго, което е най-богатата страна на диаманти. Не можем да кажем, че това е заплаха при положение, че ние сме се разполагали доста нечовешки с тях. Да разбирам ли, че вие виждате по-скоро повече проблеми за разрешаване днес, отколкото еволюция от преди, идвайки до днес? Вижте сега, какво е политиката? Политиката не решава проблеми. Тя предотвратява проблеми. Това трябваше да бъде усетено, че когато приемахме отначало гастарбайтери, не ние, разбира се, които
идваха да ни изчистят апартаментите, които идваха да ни изготвят, те не можеха вечерта да се върнат по домовете си. Те съставаха семейства, семействата раждаха деца, децата получаваха съответно немско, английско, най-вече от Пакистан и Индия. Ние, това е като духът от една бутилка, който си го пуснал, вече не можеш да го напъхаш обратно. Така че проблема с Европа, макар че това е условно понятие. Като трябва да кажем, проблемите са и възможност. Проблемите на глезотията на Европа. Европа трябва да покаже, че отново доминира не само стопанско, икономически, финансово, но и културно. И в тази бежанска история, колкото и да е опасна, има и елемент на хуманизъм. Човек не бяга от там, където е добре. А защо не е добре? Е виновен и той, но е виновна и тази условна понятийна общност, каквато е Европа. Ако се върнем назад във времето, кой момент в изграждането на Европейския съюз според вас е бил ключов за така, тръгването в една посока, достигането до днес на едно, може да кажем, развиваш се евроскептицизъм, на лидерско ниво доста разнопосочни мнения, противоречие между важни лидери, които в крайна сметка трябва да са заедно и заедно да си, най-малкото да си помагат и да се подкрепят. Ами основното е, че колкото и да се... И дали това е нещо странно или съвсем логично с оглед на различните държави? Някой каза, държавите са страшно различни и това е нормално в крайна сметка. Едновременно странно и едновременно логично като мрачна перспектива. И то близка. Не можеш да градиш глобална психология, култура, остави стопанството, по-става. На времето, когато се създава Италия, един италиански аристократ каза, добре, направихме Италия, а трябва сега да направим и италианците. Също може да се каже за Обединена Европа. Все пак има огромна разлика между заспалите балкански села и бляскавите европейски центрове. Това не може да бъде... Това е пропаст, това не е разлика. Не може да бъде стиковано. И в това отношение бюрократизирането на Европейския съюз, където има толкова много пожелателни изяви на близост, не кореспондира, не съответства, не е адекватно на това да си европеец в Босна или в Косово или в Кулско или в Хърватия. Има безсмъртни различия. Тези различия трябва да бъдат преодолени, без да не могат да бъдат унищожени изобщо. Не по пътя на администрацията, а по пътя на безсмъртното усещане, че сме еднакви, но различни в своята физиономична идентичност. Има ли рецепт от тук на сетне? Няма рецепта, дотолкова, доколкото тази европейска идея, тя е историческа идея. Няма да ви занимавам, нямаме време за това. Това е цяла историческа магистрала, кой ли не е искал да направи Обединена Европа. Включително и Хитлер. Той последната му реч, април 1945 година, споменава думата Европа. Интернационала претендира, че е европейски израз, така да се каже. Цялата работа е, че не можем да бъдем еднакви. Цялата работа е, че бюрокрацията не ни обединява. Цялата работа е, че културата е по-важна от монетарната система на Европа. Това е много интересно. Културата е по-важна от монетарната система на Европа. Разбира се. Къде е България в този сложен европейски пъзел? България никога не е била Швейцария, както сме мечтали и претендираме и се сравняваме. Швейцария на Балканите? Може ли да стане? Не. Можеше да стане тогава, когато безумно изгубихме войни и дипломатически по-точно ходове. Но България може да стане привлекателна.
Има един латински израз, където е добре, там е отечеството. Преди да кажем на нашите братя задгранични, че са исторически българи, ние трябва да покажем, че в България е прекрасно да се живее. Е, добре, поносимо. Некъде чух, че в Македония нямало български вестници, пък по-добре, защото там се разказва за убийства, за разводи, за кражби и за бандитизъм. Така че винаги една страна е привлекателна тогава, когато самата тя, освен спомена за люлката, където си се люял като дете, момичето, където си целунал за пръв път, тревичката на родния ти дом, трябва да има едно усещане, че си част от това общество, а не зависиш безусловно от него. Като динамика през годините една историческа препратка, примерно от 20-те, 30-те години дори насам, по какъв начин на чисто културно ниво българите са се променили, изменили, минали сме през много сериозни катаклизми? За мен най-големия катаклизъм е това, че бяхме народ на книгата. В това отношение може да се сравняваме само с евреите. От нас излезоха пулсациите на славянската писменост, култура, а защо не и цивилизация. Сега има пренебрежение. Сега има брутален марш на образованието като бизнес, на книгата, ако става дума за нещо интересно, светско. Жълто скандално. Жълто скандално и това е най-голямата опасност. Българската майка юнашка може да прости всичко, но не и това, че детето й расте просто. Изглежда, че тази евентуалност вече е пред портите ни. Как може да я преодолеем? Откъде може да дойде промяната? Вижте, трябва ли революция? Не, каква революция? В България революция никой не е ставала самостоятелно. Не може да има престижен университет в опростачена страна. Не може да има изискана култура в страна, където чалгата доминира. Това са верижни, сходни, взаимно зависещи се понятия. В Хартум няма престижен университет. В Судан имам предвид. Пример. Не може да има оазиси сред пустинята. И в това отношение не е, това се отнася най-вече за културата. Не, отново пак това щях да кажа, че и тук става въпрос за културни проявления. Да, но един човек може да бъде изтъкнат, реализирал се, разбран, обичан, популярен, богат, ако щете, само ако има рецепция, сиреч, среда, която го разбира. Как може да стане промяната? Със сигурност това е един много дълъг процес, но трябва ли да има лидиране от било то политически фигури, било то от обществени фигури или от хората буквално на едно равнище домакинства, дори на единица? Откъде, как вие виждате и през призмата на опита на от знанията, които имате чисто исторически примери от историята? Колкото и да звучи така гротескно, аз се обръщам към тъмните времена от българската история, 15, 16, дори и 17 век. Тогава сме били в един безпросветен мрак. Нали знаете израза о неразумни юроде? Юроде значи малоумник. И изведнъж, по тайнството на нашата природна национална същност се ражда, събужда, възвисява се едно поколение, което гледа към Европа, отначало чрез Гърция, после чрез Русия, а после и чрез самата Западна Европа. И изведнъж става чудото от едно ужасяващо невежество. Се раждат читалища, литература, по-късно се раждат онези светли умове, които бързо изтеглиха България веднага след нейното освобождение. Това аз няма да го видя, млади колега. Но сляпо и възвишено се надявам, че това ще се случи. Иначе излиза, че
нашата история е една нула. Нашето съществуване изглежда леко безполезно, ако не възстановим тази благородна тенденция. Много благодаря. Изключително удоволствие винаги да, и за мен, да комуникирам с вас, професор Пантев. Въпреки, че дадохте една критична от една страна оценка с, как да кажа, лека тъга сякаш, но в дългосрочен план все пак светлината в тунела все още е налична, да, така да се каже. Съмнението, съмнението е част от вярата. Да. Много благодаря. С това първата част приключи. Ще се видим след кратка информационна пауза. В студиото влиза Харлан Александров.